Винаги съм се чудил на хората, които обичат да стават рано. Вие изводи ли сте? Не ми се получи. Нека да пробвам пак. Аха! Така. Това не се получи. Кириле. Кога съм бастун, човек? Добре, на всички стана ясно, че съм бастун. Нека да продължим напред с видеото. Ще поговорим малко за концерта на Азис. Ще поговорим за това как спрях тока в хотела, в който бях останал. Нека да поговорим малко и за това, че имам астигматизъм. И накрая, но не на последно място, решено е, ще ставам инфлуенсър. Те ми около половин час да си направя кафето, поради една или друга причина, но важното е, че се заслужава всяка една глътка. Предната седмица бях доста зает, защото ходих на концерта на Азис, беше фул, хората се изкефиха, между другото. Има доста коментари на тема концерта на Азис. Истината е, че може би хората имаха по-големи очаквания, да е по-зрелищно, повече ефекти, повече хореография, но в края на краищата това е концерт, не е светлинно шоу. Човека излезе, изпя си нещата, пееше от сърце, хората се изкефиха, тези неща, които пишат, че са били тръгнали предварително бла-бла, това не е вярно, даже го викаха на бис. Дали можеше да се получи по-добре? Да. Дали Азис трябваше да го направи по-добре? Според мен да. Защото все пак е краля, все пак имаше големи изказвания преди концерт. Открехвам какво ще се случи на този концерт, само ще кажа, че ще видите неща, които никъде другаде няма да могат да бъдат видяни. You sure about that? Все още няма жив шоумен в България, който да е минал това, което Слави Трифонов и Кокобен са правили като концерти. Няма така. И никога тези титани не са дрънкали по този начин. Така че ако има един урок, който Азис може да научи от цялата тази ситуация, under promise, over deliver. Тоест, обещавай по-малко, давай повече. И you'll be good. Бях ли ти тока, бях ли жестока, точките обрах ли ти и очите ти събрах ли, спрях ли ти тока? Беше готино, останахме в готин хотел, всичко беше супер и аз естествено спрях тока на хотела. И сега си мислите, че се бавам, не, въобще не се бавам, напълно съм сериозен. Спрях тока на хотела. Искаме да таковаме за ток да говорим, ако няма то обувки, ако няма то как ти се облича обувките, не знам. Какво се получава? Като се къпиш, имат антипожарна система, която е супер чувствителна. И то най-смешното е, че отиваме, настаняваме се на рецепцията на хотела и има някакви две момичета от Русе. И питат, можем ли да пушим стаята? И жената казва, не. А вейп може ли да ползваме? Тя казва, не. Самата ни антипожарна система е много чувствителна и дори при най-малкия дим ще се активира и ще спре тока на целия, не на целия хотел, на целия етаж. И тя, добре, и аз такъв ги базикам. Сега ако спре тока, да знаем от кого е дошъл проблема. И аз влизам да се къпя. Забравих да искам ютия, да се огладя ризата. Няма време да сляза додолу. Между другото, аз имам клаустрофобия. Това е важно да го уточня. И аз със асансьори не ползвам. Ако ще е на 36-ти етаж на Бурдж Халифа да съм, няма никакво значение. Аз ще ходя пеша нагоре и ще сляза надолу. И съответно няма време. Закъсняваме и нямам време да сляза долу, да взема ютия, после да се кача, после пак да я върна и си казвам какво ще направя. Докато се вземам душ,
Ще пусна, нали, след като се взема един душ, ще оставя горещата вода да върви, да тече, да стане една хубава пара, да може, нали, като сложа ризата на парата и тя като виси на закачалката и така се оглажда прилично. И аз с шкембака, так като я изпъва и всичко става перфектно. That's a great idea. Взех го това решение, първоначално изглеждаше като доста добра идея, нали, в главата ми, но пропуснах един много важен факт. И то е, че жената ни предупреди, че тъпата им противопожарна система е много чувствителна. Okay. И не само това. На всичкото отгоре, тъпата им противопожарна система е сложена точно над шибаната врата на банята, бе, човек. Значи вие знаете, че ви е чувствителна системата и ще сложите точно над банята, където като отвори човек и парата излиза. И аз естествено, нали, с моите организационни умения, нямам ютия, не съм се огледал ризата, естествено, защото всичко съм го направил в последния момент. И отварям вратата и шат и няма ток. Слушай, госпожа, нямаме ток, защото сега е много световна криза. На дясното око 1 градус отклонение имам, т.е. 1 градус съм малко кръглед, едва ли не. Така, и не само това, имам астигматизъм. Картицата. Катерицата. Картицата. Катерицата. Папагал. Пакагал. Астигматизъм на дясното око, половин диоптър. Жената казва, че мога да се живея така, няма проблем. Просто очите ми много се напрягат, когато работя на компютър. И ми препоръча да нося очила за компютър, докато работя. Половин диоптър на дясното око, лявото е окей. И аз казах, супер, бе, що не? И съм супер ексайтед да се сложа и аз очила, да видя какво представлявам. И аз ще бъда като тези старите мерцедеси. Нямам търпение да си взема очилата и да ги нося. Много ще ми е интересно да видя какво ще се получава. Докторката ми увери, че ще се умарям много по-малко, докато работя на компютъра, защото в момента активно, нали, работя на компютър, уча, записал съм няколко курса, уча видеорежисиране, видеомонтаж, нали, Premiere, CapCut. Записал съм един курс по дизайн, записал съм един курс по дигитален маркетинг и като цяло в тая social media дигитална среда ми е много интересно, искам да вляза и искам да направя кариер свич на 36 години. Искам да се занимавам с инфлуенсър маркетинг, социални медии, видеомонтажи, въобще дигитални реклами. Това нещо ми е много интересно. Като цяло content creation, инфлуенсърство и така нататък. Тук съм напълно сериозен. Другото, което искам да споделя е, че малко хора ме бавят. Аз си мислех, че повече хора ще ме бавят за това нещо, пък повечето хора бяха някакви окей, нали, смисъл go for it, нали, някакво такова и аз Това беше много интересно. Добре, да бъда малко сериозен за накрая на видеото. Преди година и половина взех кардиналното решение да се върна обратно в България, след като малко над 10 години живях в Англия, като последните 5 години работех като данъчен инспектор в британските данъчни служби. Реших да се прибера в България, да направя това звукозаписно студио, което го виждате зад мен, и да се занимавам с музика, социални медии, content creation и така нататък. Нещо, което е по-близо до моята творческа натура, тъй като дълги години се занимавах с неща, с които, ако трябва да бъда честен със себе си, не исках да се занимавам. Никога не съм искал да бъда данъчен инспектор, адвокат, счетоводител, аудитор и въобще да бъда в големия корпоративен свят като служител, било то на високо поставено ниво. Не съм искал това, просто съм го правил, защото може би от някаква доза прагматизъм. Не съжалявам за нищо, защото научих доста неща. Макар че има моменти, в които, ако трябва да се призная, съм си казвал защо не си преследвах това, което винаги съм искал да правя, защо се оплаших. Защо се оплаших? Защо загубих вяра? И сега на дърти години да се излагам. На 36 години съм, хора. И така. Това от мен. Това е моето искрено, нескопосано видео. Надявам се да ви е харесало.
Пък и да не ви е харесал, на никой не му пука, така или иначе. Това е от мен, очаквайте епизод 3. Айде!